Разкарих се? Разкарих се? Всичко е под контрол за момента. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод Педобер. Нещо, което не сме правили от наистина доста дълго време. Преди да започнем, ако искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че когато станем 500 000, аз и господин Шадо Фокс ще си поедисваме косите. Така че изцяло от вас зависи, кога ще стане това нещо! Също така, ако искате да разберете, кои са тези слушалки и да разберете тяхните характеристики, останете до края на това видео. А сега, приятно, гледане! Чакай да малко. Да. да. Аз трябва да се скрия, за да отворя. инвайта. Не знам как да го ползвам. Чакай! Да. Някой ми прати ефект. Благодаря ти много мен! Здравей, здравей, Аха. здравей, Готово. Дароха ми тук още ефект. Аз съм господ. Какъв е този ефект? А, едното педо най-накрая го видях. Може ли да ме направи мен? Сайбър. Да си, да е, играй. Благодаря ти мен. А! Това беше педо. Я станах като монстъра. О Кибер Шадоу. Ама умря... умрях. Не, това явно е безплатно, защото са ти го дали на тебе. Или ефтино, не. Тъмно си мисля, че е нещо готино. Още нещо ми дават. Аз днес май ще получавам само. Ха! Хо! хо Маре! А, ето, намери го най-накрая. Даде ми скин! Ууу! Килера! Маре, той е струва 150 хиляди! Маняк, благодаря ти много! Айде, ох, не съм педо. О, айде да печи. Сега ще умрем като кучета. Уууу! Берем. Аз съм а, робот. Робот Шадля. Едното педо е отвън да знаеш. Само робот не си. Е, робот Той съм, аре на арена, бас. Какво? Колко пари ти... На колко пари се басираме, че съм робот? Ела да ме видиш. Пич, няма ти дам паричка за нищо. Плюс това, аз съм по-робот от тебе. Ти изглеждаш някакъв... Какво от... ти кажа? Здравей! Къде си бе, В боята. В теб съм. Колко струва боята? В мен си? Ох, изрод! Грешник! Да ти... Имам стандарти. Добре, добре, аз мисля, че нямаш. А ние хубаво се седиме а. тук, обаче педлото е и там отстрани. И скоро ще дойде Аз към нас. Аз си гледам носа, който изглежда като нещо много особено. Добре, на мен ми дава точно инвайти, обаче мисля, че... така е, педлото идва най-накрая, ще мога да се поигра малко с него. Да, а, да, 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 да. Той, той захода, се къпе. Е, лада, къпри мене, бе. Е, чакай първо, нека си махне бълхита. Чакай, е, че, що му лагва толкова, бе? Какви са ти 40 FPS? Какво става тука? Еми, много хора сме. Малко работи на типа на 5M тази игра. Уууу! А, монстър е? Какво Монстър е? Перото е до от... Беги! Къде го видя? Аз се оглеждам и то го няма. Как го ти? Еми е бе, така, казах ти. Ти не ме слушаш. Ама аз на къде аз, да тръгна да бягам, аз не го виждам. Аз на това да бягам към него. А, браво. Ти си гениален. Аз не го виждам къде. е, Той никъде нямаше признаци, че идва. Никой не е мърда, освен тебе. Ти казваш, идва Перо, аз от тези знам къде идва. А, пусва се по парзалката. С парзалката ще знам, че аз гледам отстрани да не ми дойде отдолу някъде. Тук има ли как да се кача на ето тези? Я? Добре, а има. Ми, ми. Опа, ей тук горе, доста сейф. Така, на тия Добре, кашончета. А, а! Ле, разчупих кашоните! Добре, качихме се. Чакай малко. Трябва да си махна търт пърсана, че направо главата ми гръмна. По принцип по-хубаво се бяга на търт пърсън. Ама не мога да разбера дали Бъни хопвам, ако съм на търт пърсън. Той ми ми праща инвайт. Беатрис, някакви легендарни майко, мила, какви са тия работи, бе? Брат, ти как си ги изкупал те с работи? What? Аз си го сложа този скин само заради тебе, ще бъда гадна жена, обаче си го сложа. Я да видим. А... Така. Аз съм гадна жена, брат. И още някой ми прати инвайт. Кой беше този следващия? Ето го. Я да видим. Брат, той ми даде байонет! Е, не! Е, не! Е, не! Те са вада ножа. Този го има вече два... А! А! Бягайте! Бягайте! Имам ножка! Маняк, имам ножка! Добре, обаче трябва мина на... на фърст пърсън. О! Мале, виждам си ръцете! Вой, маняк, това е много готино, бе! Добре, пич! А, ще ти върна скинчето, което ми даде едното. Понеже го имам вече. Аз трябва да се кача, обаче не мога да скача. Е, са си се кача. Ей, сега си лайката А! О! Измъднах се! Помощ! Помощ! Идва! Трябва да дам тежка газ нагоре. Дай, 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 дай! дай. И сега трябва да се изстрелям. А ударих се. Добре, не знам дали си измъкнах. Убърках пътя. Убърках пътя. Нагоре бе! Излез бе! Помощ давя се! Добре, жив съм. Перото идва към мен обаче. За пореден път. Лена и двете мечки идват! Лена не могат да се качат! ПЕГИ! <съща> Ужас. Не, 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 не. Няма да ме хванете, няма да ме хванете, няма да ме хванете, няма да ме А! Спечелихме! Ох, оцелях до края, не мога да повярвам. Така, както ви казах в началото на видеото, ще направим анбоксинг и ревю на тези слушалки. А те са бежичните слушалки на Sony Inzone H9. Започваме с любимата ми част, а именно разопаковането. Разбира се, с нощите от CS ще го отворим. Тук на готията имаме бързи инструкции за свързване. И като гледаме изключително лесно, кабелче за зареждане, тук предполагам са инструкции. О, имаме и стикери даже. Плюс гаранционна карта и всякакви други неща. И стигаме до слушалките и USB-то, чрез което можем да ги свържем не само към компютър, ами и към PlayStation 5. Ма, наистина са масивни. Първото нещо, което желая да отбележа за тези слушалки е функцията, която ни позволява да чуваме звук до 360 градуса около нас, благодарение на която по много лесен начин може да разпознаем кой къде се намира по време на играта. Също така, каналите, които са в корпуса, контролират и оптимизират възпроизвеждането на ниските частоти за по-мощен басов звук. Това прави звуците като експози и двигатели по-дълбоки и изключително реалистични. Разбира се, няма как да пропуснем меката лента и наушници, които идеално прилепват по главата и ушите ни благодарение на което шумопотискането на всякакви външни звуци е идеално. Както сте видяли още при ваденето на слушалките, те разполагат с прикрепен микрофон, който и след малко ще тестваме. А нещото, което ме кефи най-много в тези слушалки е, че са напълно бежични. И освен игри на PlayStation на компютър, ако желаете може да си ги свършите и към телефона с Bluetooth. Батерията ми издържа до цели 32 часа, а ако се нуждаете спешно от тях, за 10 минути може да ги заредите толкова, че да ги ползвате цели 60 минути. А, и разбира се, ако ви свършат по време на игра, най-лесно е просто да ги зареждате докато играете. На лявата слушалка можем да забележим бутоните за увеличаване и намаляване на звука, USB порта за зарядно и бутон за шумопотискане или заглушаване на микрофона. От вас зависи колко пъти ще го натиснете и кой от двата режима ще пуснете. От дясната страна пък може да намериме бутона за баланс на играта или чата и бутона за включване на блутута. Разбира се, може да направите и всякакви промени по слушалките, сваляйки инзон а който ви позволява софтуерно да ги контролирате както си пожелаете. А ето сега можем да чуем и микрофона на тези слушалки. Аз ще го чуя чак когато обработвам видеото, така че оценката остава изцяло във ваши ръце и може да напишете долу в коментарите какво мислите за него. А сега да продължаваме с играта. Моли да разрежа тази диня? Уууу, хууу, хуу, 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 ху, ху. Това ми харесва. Монстър е! Същи. Стига си саднал от живота. Добре, Я горе съм. Лип, ти пожелавам, ще седя в кабинката. <глълз> Стига, бе! <де. глълз> няма да стане, съжалявам, просто не мога. Значи, пича, който ми го даде, искам а, адски много да му благодаря и ако няма нищо против... Може ли да дам а, ето този скин на Майкъл Майерс на монстъра? Така, пресакам и праща инвайт. Стига, брат! А! Добре, излизам от камера. Убиха ме. Стига! Вау! Значи не съм очаквал такова нещо. Той ми даря кейс. Добре, ще отваряме кейс. Добре. Айде, кейс опенинг. Да видим. Екзотичен кейс. Какво може да ми се падне от него? А, ефект, ефект, а само ефекти. Добре, 100. Знаете ли кой ефект искам? Хм, този тук се движи. И единствения, който се движи. Айде да ми се падне той, какво ще кажете? Отваряме и... Леле, на косъм! Не, този го имам още малко! Падна ми се същия. Сайбър. Нищо, благодаря ти много, маняк. У, тук има стич. Чак за стотния левел. Е, как ще го сложа чак там? Дай ми да съм педо, моля те игра. Не съм. Така, аз съм отвън. Едното педо е отвън. Обаче, ако остана тук, ще умра. Така че трябва да се задвижим. Ето. Пуснаха ги. И. Къде да отида? Агва ми на куче бе. Пич, ти добре ли си, какво става тук е? Никой повече няма да Не! Падна. О, шиш. Шиш! Помощ! Помощ! идва педото! Беги, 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 беги! Добре, скочих сам. Надявам се да съм го разкарал. Мисля, че успях. Добре, жив съм. Всичко е под контрол за момента. Той ми даде коинс. Благодаря ти много пресака! Вече имам коинс. Мога да взема още едно... Нощче. Я чакай малко. А, Отивам. А! а, а Едното педа а, къде се получава а! боята. Добре, как да стане, брат? Обръщам се и зад мен е... Да не казвам. Още един трейд, чакай малко. Какво става днес? Какво за бога става днес? Какво е това? Butterfly Vape? И Killer Croc? What? Брат, аз не знам вече кое е да използвам. Фисо, напомпах се за супер готините неща. Мога да си взема вейп, вместо ножа сега и да ги опуша. Само гледай. Ах, даро съм педо, искам да съм педо. Поне веднъж. Моля ти се игра. Знам, че искаш. Ех, не съм педо. А, мога да си го развъртам. А как се пуши? Върткам вейпчето, но... What? Добре, това не знам как се използва и как работи. Трябва да го разуча. А, мога да се сложа а, и ножа. Пуска холограма. Така, ето така. И ножа, не и вейпа, е да и мога да си ги върткам. И двете. Добре, бягам нагоре. Вадиме ножката. И... Предлагам да скочим ето тук. Аха. Не не, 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 не. Чакайте малко, че, ще щях да падна. Педото се качва по стълбите. Добре, нека се качва. Аз ще бягам насам. По принцип, ако стоят тук горе, няма как да ме убие. Ти на нещо... Специално ли си се направили или си грешка? Абе, да, няма как да ме убие и в този момент ма някак идва насам. Опа, не успях да скоча. Ох, той май дойде към мен, обаче. Погледна насам. О, не а, не, затърне на улица! Ха! Добре, кажи ми, каква е шанса? Каква е шанса? А, баш, че ти тихне ми загухна едното ухо. Ай, <рължи> сега и другото да ти заглъхне. Не, не стана толкова. <рължи> О! Педо съм! Не мога да повярвам. Не! <рължи> Спектейтвам педото. О, тъжен съм. Ех, върта... <рължи> <върта. А, А, рължи> не съм педо, разбира се. Джони уолкър! Пич, който е... А ето го! А. Апа! ще му върта вейпа! Айде, започвай! Раз, два, три! Добре, на е! Здравей, Стич! Опа! Аз мога да остана тук! Ау, <тит> ау-ау! Къде цъфна, ти тиве маняк? Брат, перото цъфна от някъде! Не! Джони! Не дай брат ми! Молят са! Ще обичам вечно само не ме убивай! Джони! А, съм самобисъ... Къде? Какво стана тук, от Това е улица. Как да се измъкна? Брат, Та, изгубен са, съм. Това е която си взел, бе. Мале. Добре. А, качих се някъде. Да, аз до сега си играх тук, тук има някаква тръба, да плюе. Тръба, ме плюе. Ти, ти излезе от нея, бе. Да, знам. Ей, това. Ам, проблем. Не знам откъде ще излезе педото. Къде? Здравей! без главя! Стал без главя! Казах ти! Когато е злозната И... принцеса! Нали? Ама аз да ни му свалям хелт като го кър... Като И го към... да не му сваляш хелт. Я! Yeah. Беги! Това май му свали целия хелт. А, не, жив е. Е, да, току-що му свали целия хелт. Не съм! И Ау! Най... Ау! Нет, ти се набина най... Лети, Не той. Дали ще смили смели над тебе? виж го човека иска булка Не... просто е, виж го Разкарай се, Играй... се Даже си играете на гонениц. зак, зак, зака! Опа, е много... още един трейд имаме Днес се побъркахте с Женски скин на Моника Добре, айде сега ще сме с него Ще ги редувам Ей така да имаш, благодаря ти много мен Още един инвайт, сериозно Какво стана бе? И още едно момиче! Брат, аз се залея от скинове. Пичове! Всеки рун ще бъда с различно момиче. И не съм педо. Отивам да плача. Върна, да Играем. И пак не съм. Добре де! Как става това? Кога ще Ми, се падна? Ще става, е в да се О, ето да го се перото, точно под мене. Да се поздравим. Зайко, байко. Да Опа, тръгна. Ну, заец, ну, пагади. На къде ще ходи? А той може да скачу тука ли? Демит. Чакай. Какво става тук? Чакай! Не искаш да знаеш! Но заяц е лош заец! Но заяц е лош заец. Ам... Там горе е добро място, обаче ако педото дойде си рип маняк. Мапа е много малък! Ама е изключително да, малък! малък. Е. Трябва да отидеш на оранжевата част. А! Той е да не да умря, бе! Заеца Заяца! е тука! Ей! Помощ! Помощ! Газ! Газ! Газ, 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 газ! Леле зайца! Леле зайца! Айде, чао. Умрях ли? Жив съм? Жив съм? Ще знае. Още съм жив? И сега скоро ще умра! Ще умра той ме пипа! Зад мене! Зад мене! Зад мене! Брат, не знам да къде да бягам! Къде е онова? Къде е онова, където ме изстрелва нагоре? Леле, това е задърнената улица! Моля се, моля се, моля се! Затвори! Йес! Ох! Не! Той още е зад мене! Помощ! Разкарай се, бе! Остави ме на мира! Oh! Изпутих се! Жив ли си? Няма ми на се заек. Ох, ох. Добре, не ме подгони мен. Как се качва горе? Мъкни! Жив съм! Жив съм, не мога да повя! О, изтръпнах! Как? Как? Добре, може ли да ми кажеш как умрях? Тоя пич се скъса да ме гони, ти казвам. Още един инвайт имаме. Стига, бе. Стига, бе. Още неща ще ми дават. Ой, 50 хиляди! Така, значи... Давам ми легендарито и единят го е, давам да на теб. Така, да, знам монстър Би... е, сега като умра трябва да ти дам скина. Ама защо ще ми го даваш? Защото човека каза, че е за теб. Аз слушам и изпълнявам. А... Кога ти го е казал това си? Ей, сега ми го написа. Мерси, предварително, защото това няма да го качвам. В твоя клип благодаря на човека, който иска да ми даде този чудесен скин. Кри... Крия се затъгава, след който си сменям първо скинчето, защото казах, че ти игра с различни. Слагам си а, този, че? който той ми даде, Защо това съществува, ако не е тайна. А... Не! Не! Помощ! Помощ! Чай, стар зад мене! Така, чакай малко. Защо котката ми има ръце? Кажи ми, ако перото идва. котката. си, си няма ръце, държи го в папичката си. А, добре. А, давам ти инвайт. Така, приеми. Ага. Перото! Перото, чакай, не го приемай! Не го приемай! Музъре! Даро че го направи, като го каза, не го приема и реши да го приема. Жив и здрава си, ти, се. Ох, брат, за 190 път отново не съм педо. Браво. Къде си, Васе? Браво. Къде Еди си, там. къде си, къде си? Няма Ела да долу. ти кажа. Ела долу, бе. Не, няма и, да бъда деталника. долу. Аз съм на Аз купчетата. Също, бе, бе, ти, какво си мислиш? И какво, какво? като ме намериш? Ще разбереш как намеря. О, перото! Супер! Перото идва! На тоя мап две перота, аз мисля, а, да, че е абсурд. Аз мисля, да. че е абсурд просто да оцелеем. Защо ще идваш? Повечето са пък, защото няма абсолютно нищо за. Така, да качвам да се тук, тук горе. Искам един рум да оцелея до край. А, ти е един нямаш. Стабилен си. Как Това да е. си павкам вейпчето? А! Май го изпуших! Но то наистина пусна пуче. What the fuck? А ето задържам yeah. го и го пускам. Виж. Уху! Брат. Как е как? Гледай. А някакви предмети от къде ги взимаш тия неща? Подариха ми го. Дърпай, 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 дърпай. Маре задавих бота, се. Нещо. Чакай малко, Някакъв, че се задавих. Тук. тук съм до тебе, бе, пич. Това да ще Не знам, нещо ме уби. Е, перото, ако те е куцнал... Ето го, ето го! Но заяца! Брат, той е долу. Уу! А! Ще прата трейд инвайт на педлото да го тролна. Няма прата нищо. Трупа ми бъгна. Е. <съща> Виж ми <спи>, трупа. <съща> Виждаш си го какво прави. Монстре, мора ти се. О, майко, мила. Леле, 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 леле. Получава гърчове. Ох, днес не се паднах педо нито един път. Но както коментирахме с монстъра, ако не си педо, е супер трудно да оцелееш. Освен ако не е на някой кемперски мап, който е адски голям, оцеляването е почти невъзможно. А особено този, който се падна последния, там вече е без коментар. Напълно невъзможно бих казал. Все пак се надявам епизода да ви е харесал и да сте се позабавлявали. Ако е така, не забравяйте да разрубите лайк готора да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи Може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!